Здравейте хора, аз съм Галбин The Games и днес ще играем Удата бабичка. Така. Аз тук що я почвам. Аз гледах Харлан Бидобрев как я играе. Така. Започвам. Тук що ме учат? Така. Добре. И сега е време да се защип. Минах мисията. Тази мисия минах перфектно, хора. Така. Така, хора. Сега ще видим какво ще стане. Добре. Не. Сега трябва да взема пая. Така. Ами сега какво трябва да направя? Така. Сега какво трябва да направя? Трябва да гледам пак Харлан Бидобрев. Ето я. Чакай, къде отива, бе? Ну.
Така. Добре. Виждам, че е влязла вътре, но... Добре, тук има... Звезди. Добре. Така. Така, хора. Добре, какво трябва да направим? Тя идва, по-добре да се скрия. Те тук ще остана. Егати бъга. Добре. Не знам какво да направя. Трябва да гледам Харлам Бидобров. Стана и студено като гледам. Аз мислих, че ме е хванал. Но не знам какво трябва да направя. Добре. Сега се прави тренировките, виждам. О, не, идва.
Добре, хора, това беше всичко от мен. Дано клипа да ви е харесал. Не знам какво трябва да направя с това ниво. Ще трябва да гледам Харлан Бидобрев. И ще ви кажа. И ще го направя. По принцип, вие трябва да го знаете, защото той каза, че много хора са разпитвали за нивата на тази игра. Добре, хора. Довиждане.